Абсолютно смятам, че трябва, защото по този начин, бъдейки социално отговорна всяка една компания, първо това увеличава нейната добавена стойност. Прави така, че се разпознава нейния бранд, нейното име, дава един много силен тласък на всеки един от нейните служители да се почувства желан на работа, дава му доста повече увеличаване на неговият морал, неговата продуктивност, което влияе директно, дава сблъсък върху това колко самата компания ще има от цялото нещо профит, колко профитабилна ще бъде компанията. Когато в Lidl дойде тази възможност аз да бъда част от тази цялата компания, от тази цялата програма, за мен беше невероятна възможност, която просто трябваше да хвана и да се възползвам от нея.